такава по-русичка. Едно русо малко момиченце, си представете, просто се изправя едно такова дребничко, мъничко, слабичко и ви казва, че ще с коли, ще ремонтира и всички просто бяха в шок и ужас. Дори очите се сбъдна. Занимавам се с коли. В свободното си време ходя на различни дръв състезания и да, общо заето така ще следвайте мечтите си, въпреки че ще има много хора, казвам ви от личен опит, ще има много хора, които ще се опитат да ви спрат, няма да си представя колко много хора са ми се присмивали за това, че аз съм с коли. Така че следвайте мечтите си наистина. Да слушате хората. Хората никога няма да престанат да говорят и да ви обсъждат. По никакъв начин не се опитвайте да угодите на хората. Това няма как да стане. Така че просто следвайте нещо, което наистина ви държи живи и което искате да станете. Дали ще е дрифт състезател като мен, дали искате да сте лекар, пожарникар, просто това, което наистина ви държи живи. Просто преследвайте го. Така. Да видим другите коментари. Супер. Окей. Пожарник. Какво? Объркала една дума. Няма как да не направя разлика между, да кажем, България, хората как се държат, и в Америка как се държат хората. За жалост в нашата страна има супер много негативни хора, които ще се опитат по някакъв начин да ви смачкат и да се хванат за най-малкото нещо. Не го разбирам това нещо, наистина. Както и да хванем някоя по-готина тема, защото след малко трябва да приключвам с лайфа, защото трябва да се връщам на работа. Ако имате някакви последни въпроси, ги задайте, защото вече ще приключвам с лайфа. Ще изчакам няколко минути. Здрасти! Какви езици владееш? Знам, че сега, когато кажа езиците, които владея, всъщност доста хора ще започнат да питат на този език това как се казва и така как се казва, но въпреки това ще кажа на кои езици знам, но няма да ви превеждам изречение или нещо такова. Знам френски. В момента уча един друг език, но аз съм в самото начало, който е доста рядко се учи като цяло, защото е дълъг, но в търсене съм все още. Може ли да те питам нещо? Разбира се, че може да ме питате. Всяка национация е добре да си живее в неговата страна. Това е така. Наистина това е така, но няма нищо лошо, дори точно обратното, да отидете в Руи, да учите в чужбина и накрая да се върнете и да помогнете по някакъв начин вашата държава на това, което сте научили в чужбина. Това, че сте се родили на едно място, не значи, че цял живот трябва да останете на това място. Пътувайте. Наистина пътувайте. Обогатява вашето съзнание и като цяло вашата личност. На всеки, който се включва в лайфа и отдели от време се говорим. Надявам се лайфът ви е харесал. Това е. Чао и до другия път.